Във вторник започва дългоочакваното строителство на северния обход на Бургас. За целта ще бъде въведена временна организация на пътя Ветрен Бургас, която ще продължи до средата на 2022 година. Първата стъпка е тук на това място да бъде изградена пътна детелина. Строителството на детелината ще се извърши на мястото на вече съществуващия селскостопански надлез преди влизане в Бургас. По това пътно съоръжение ще преминава автомобилният поток от вътрешността на България към Северното Черноморие, без да се налага влизане в областния град. Трафикът ще бъде насочен към нов 4-лентов път, който ще преминава през вече отчуждени ниви. При 5-ти километър ще се изгради мостово съоръжение, като е предвидена и връзка към предприятията и свободните парцели наоколо. Пътят ще води до малко кръгово кръстовище. Там северният обход се влива в обновения и разширен 4-лентов път през бургаския квартал Сарафово към Поморие, Ахелой, Несебър, Слънчев бряг. Частните имоти, през които минава обходът, са предварително отчуждени. Избрана е фирма, която да изпълни мащабния проект, финансиран със средства от републиканския бюджет. Възложител е агенция Пътна инфраструктура.